От 11 май до сега в областния информационен център са направени над 60 консултации на микро и малки предприятия от 7-те общини в Лудогорието. Най-голям интерес са сред малките фирми от сферата на фризьорството, информационните технологии, търговията и строителството. В резултат на нашата активна дейност областния информационен център изпрати информация до стотици местни фирми, които имат желание и отговарят на условията за кандидатстване по тази процедура, за да могат да се справят с последствията от пандемията, причинена от коронавируса COVID-19. По тази процедура могат да се получат между 3 и 10 хиляди лева за предприятия, които през изтеклата 2019 година са имали поне 30 хиляди лева оборот и оборотите за месец април, месеца преди кандидатстването, техните продажби са спаднали с поне 20% в сравнение с усредненият годишен оборот за изтеклата година. От областния информационен център са оказали съдействие за кандидатстване чрез електронната система. За да подпомогнат своите дейности, като те могат да бъдат възнаграждения, осигурителни вноски за сметка на работодателя, могат да бъдат средства насочени към покриване на наеми, за оборотни средства, включително за материали, суровини и други така неудобства, срещнати от икономическите субекти в резултат на тази зараза, поразила, за съжаление, не само нашият регион, но и целия свят. В момента тече подготовка за новата процедура, която ще даде възможност на по-големи фирми да кандидатстват за средства с цел преодоляване на последствията от коронавируса.